Добре дошли в Велинград, перлата на Родопите и официалната спа столица на Балканите. Градът е сгушен в живописната Чепинска котловина и е заобиколен от късти борови гори, които изпълват въздуха с неповторим аромат и свежест. Тук природата и човекът живеят в хармония. От векове хората използват богатството на повече от 80 минерални извора, които даряват здраве, сила и спокойствие. Велинград не е само балнеоложки курорт. Той е и културно средище и отправна точка за приключения в сърцето на Родопите. След множеството забележителности на Велинград има едно място, което всички свързва с града. Това е Кетуза, най-големият карстов извор на Балканския полуостров. Символ на града, място за отдих, вдъхновение и множество легенди. Водата на Кетуза извира от дълбините на Родопите, студена и кристално чиста, с постоянна температура около 8 градуса през цялата година. Дебитът на извора е внушителен, между 600 и 1200 литра всяка секунда. Представете си, хиляди литри чиста вода, които непрекъснато се раждат от сърцето на планината. През 60-те години на миналия век около извора са създадени две изкуствени езера. Те бързо се превръщат с любимо място за разходка и почивка. Днес парк Кетуза приветства гостите си с живописни алеи, малки лодки за романтични разходки по водата и приятна прохлада от сенките на вековните борове. Тук можете да видите семейства и туристи, които се наслаждават на разходката с природата. Хранят птиците и рибите в езерата и се потапят в спокойствието на това магично място. А зад кристалните води на Кетуза се крие една стара родопска легенда. В стари времена, в тези родопски гори живеела девойка на име Клепна, най-красивата и умна мома от рода на лузите. Любовта е била силна, но забранена. Родителите я сгодили за богат, но бездушен човек. Отчаяна, тя избягала към гората, за да срещне със своя любим. Преследвачите я настигали, но Клепна се помолила на Бог да я избави. Земята се разтворила под краката й и е скрила. На това място избликнал изворът, който днес наричаме Кетуза. Хората вярват, че чистите води носят нейната сила и красота, омагьосващи и вечни. Кетуза не е просто извор. Това е сърцето на Велинград, място, където природата и легендите се срещат. Разходката тук е докосване до магията на Родопите и до вечната връзка между човека и планината. Едно място, където времето спира и остава само красотата.